Здравейте на всички! Днес се включвам с едно различно видео, в което ще се опитам да ви разкажа. Казвам ще се опитам, защото се вълнувам изключително много и мислейки си, че записвайки го малко по-късно, няма да е така, но уви, не съм била права. Всички, които ме следвате в социалните мрежи, вероятно се досещате какво ще споделя в това видео. Преди месец, може би, а може и по-малко, време да е отминало, във Фейсбук и в Инстаграм споделих за едно събитие, което предстоеше, а след това и визитката, чрез която бях представена аз. Събитието тя се проведе на 9 март в град Пловдив в уютната атмосфера на ресторант Атлас. В него участвахме аз, заедно с още 7 разкошни момичета, като всяка една сподели за своя път до тук, за всичко това, което я вдъхновява и още много. Всички, които присъстваха, знаят какво имам предвид. За съжаление не мога да ви разкажа всичко, просто няма да ми стигне, думите няма да ми стигнат. Време имам, но думите няма да ми стигнат. Затова нищо, че събитието е отминало, в описанието под видеото ще ви оставя линк към него. Там може да прочетете за всяка една от нас, да разгледате визитките ни, да се докоснете до нас, да прочетете с какво се занимава всяка една. Много мога да ви кажа още и да ви споделям, но ми се иска да ви оставя в компанията на моето представяне. Чрез него искам да ви потопя в атмосферата, да усетите енергията, която всички си взехме на тръгване. Защото беше наистина нещо неземно, нещо зареждащо, нещо мотивиращо. И надявам се наистина чрез видеото, което мога аз да ви покажа, да усетите и вие. Представянето ми и по-точно участието е записано почти изцяло с малки изключения, но като един, смело казвам, неопитен влогър, макар да имам 5 години вече почти този канал тук, нямам навик да си нося камерата с мен и затова разчитах на телефона, а и честно казано, исках да се насладя на събитието, а не да се занимавам да правя влог и да записвам каквото и да е. Но сега вече, имайки все пак видео, реших да се включа. А след видеото ще ви оставя и снимки. Не мога да ви кажа даже какво аз чувствам след финала на събитието. Не мога да ви го разкажа дори. И затова просто ви казвам до нови срещи и ви оставям в компанията на видеото. Приятно гледане! Тя губи зрението си на 100% още като бебе, но смята, че е щастливка, защото умее да различава светлината от тъмнината. А светлината ужасно е протива, носи я, пази я, а днес ще се докоснем до нея. Тя е Силвия Бойчинова. Как си, Силвия? Здравейте на всички! Чувствам се прекрасно и съм истински щастлива, че съм тук с вас. Интересно е какво усещаш? Как минава енергията през теб в залата? Енергията минава скорострелно. Още преди да започне събитието, влизайки тук, усетих една топлина, една такава слънчева енергия, нищо, че времето още не е съвсем пролетно, но мисля, че тук, в това пространство, пролетта е настъпила още когато момичетата са поставили основата на организацията на това събитие. А кога за първи път си казах колко е хубаво да съм жена? Ами може би в тинейджърските години, вече честно казано не си спомням, вече не отдавна, но все пак. Но хубаво е определено. Добре, кое ти е любимото нещо? Имаш ли си така женските си ритуали, примерно на мен сме много любими, тази интуиция, за която говорихме, и ми е интересно при теб. Но разбира се, всички женски ритуали, за които може да се сетите, ги обожавам.
като ходене по магазините, да се облека, да се направя, да ме гримира някой, тъй като сама да се гримирам би било станало нещо доста страшно. Но обичам всичко типично женско, не се различавам с нищо друго от останалите там. Кои са митовете за незрящите хора, които разбиваш всеки ден? Ами това, че не можем нищо. Не е вярно, всеки може, стига да иска да опита. Добре, усещала ли си да те подценява, защото си незрящ по някакъв начин? Да, за съжаление, случвало се. Не е толкова много пъти, но се е случвало и то по време на моето започване на работа преди време в една институция. Просто не ми дадоха даже да докажа какво мога и след 28 работни дни аз казах: не, Силвия, ти нямаш работа в колектив, който не те желае. Я давай сама, пък докъдето я докажеш. Добре, Силвия, как след такова нещо, след такава случка, не потъваш, а си запряташ ръкавите и продължаваш напред? Не е необходимо да се потъва, това просто е един урок, така че затваряш тази страница и продължаваш напред. Как започна да се занимаваш ти с изключително много неща? Да, наистина доста. Да, донесла си ни разкошни, ръчно правени твои творения, ще ги намерим в... тези двете букетчета ги е правила ръчно тя. Ръчно тя ги е правила, те са подаръци, но Има и, да, в после ще обявим, че има в подаръците, с които всички ще си тръгнете, има неща, извинявайте, ще ви прекъсна, има неща, които Силвето е правила собственоръчно, свещички, има в всяко пликче и сапунчета. Как започваш да правиш всички тези красоти? Започнах преди точно 10 години, ще станат тази година, като първо започнах с съвсем простички неща. Тогава бяха едни гривни от ластичета, които децата си плетяха по пейките през лятната ваканция. И така аз между моето образование и курс на обучение, втори срещу трети курс, точно така беше, започнах да нижа гривни, освен тези от ластици, които се плетат не чак толкова сложно. Започнах да правя гривни от маниста, естествени камъни и такива неща. След това лека по лека с годините започнах да обогатявам това, което правя, като последните ми любими неща са кони и свещи. Може би открих, не може би, със сигурност по време на пандемията, когато си останах вкъщи. И четейки по групите кой какво направил, как го направил, реших да си понапоръчам разни неща и да опитам. В крайна сметка опита не е нещо страшно. Пробваш, ако не може, не може. Ако може, супер. А кой ти помага в тази ти дейност? Вкъщи най-често ми помага майка ми. Тя е моето око на заем, както често казвам. В началото казах, като дойдох. Не я питам за всичко цветово, защото да, аз изсипвам от светителите, но може да се случи да направя цвят, който тя няма как да повтори, ако я помоля да ми помогне след това. За това питам. Това, примерно, колко от това, колко от нещо друго. Но пък ароматите и базата за сапунчета и за свещи си ги топя сама. Естествено, няма как да няма помощ, особено когато се работи с горещи неща, защото все пак е опасно. Горила съм пръсти безброй пъти, не е толкова страшно, но все пак не е приятно. Така че винаги е добре да има някой да те наблюдава. Кое е най-ценното, което са ти дали твоите родители като уроци? Първо са ми дали живот и моето съществуване. Като уроци са ме научили първо да бъда толерантна към всеки. Не може би защото аз имам някакъв проблем, просто те са си ме възпитавали както всеки друг родител възпитава детето си. Карали са ми се когато трябва и това е напълно нормално. Но най-вече аз често обичам да казвам, майка ми е създава школа, в която няма не мога. Думата не мога не съществува. А всъщност това ли те прави толкова самостоятелна и ти е помогнало да бъдеш човек? Да, със сигурност. Никога не съм спирана да опитвам каквото и да било. То се вижда от всичко, което правя и което ти споменах в началото. Наистина никога не съм спирана. Напротив, казвам ми, опитай, пробвай. Ако не става, просто продължаваш напред, ако става, действай. Няма нищо страшно. Има ли неща в обществото, които искаш да промениш, като възприятия или като трудности, с които се сблъскваш? За съжаление, една птичка пролет не прави, но често се опитвам да казвам на хората, с които се срещам, че трябва да приемат хората в по-различно положение от тяхното, като всички останали. А не срещайки ме, много примерно ме дразни това, че
вървейки с майка ми или с приятелка по улицата, често не се обръщат към мен, а ми питат другия. Тя как е? Хора, аз съм това, защото слава Богу чувам. И няма проблем да ми попитате и мен. Нали, аз не съдя никого. Нормално е в началото хората да се стресират, да се шашнат, няма нищо лошо. И проявявам разбиране, когато това се повтаря вече при втора, трета, пета среща, идва малко повече. Има ли неща, които си забраняваш да бъдеш или да изпитваш? Забранявам си да се предавам, защото ако си го позволя, няма да съм това, което съм. И не искам хората да ме съжаляват. Аз съм човек като всички останали. Това, че имам някакъв проблем или нарушение, че аз думата увреждане, честно казано, не я понасям, това не ми пречи да бъда човек и да се развивам във всичко това, с което се занимавам, да бъда най-нормално активен млад гражданин на държавата и на света, така че забранявам се да се предавам, общо казано. А пък, че има хора, които, примерно, имат друг поглед на мен, аз пак казвам, не съдя никого. Ти си доста активна в социалните мрежи, в YouTube също. Какви видеа създаваш, защото може би някои от хората тук не са те гледали и искам да достигне до тях? Честно казано, в YouTube започнах съвсем на шега и то просто защото друга моя незряща приятелка ми каза, знаеш ли, има програма, с която може да си обработваме видеята. В началото бях много нахъсана, там гледала съм от други влогъри, кой какво си купил, чакай сега да покажем или кой как приготвя нещо. Идеята ми беше да показвам как приготвям различни неща. Само че след второто, третото, петото видео нещо, не знам, станаха ми много еднообразни и си казах, че няма да си поставям рамки, ще снимам видеа, ако трябва един път на 3 години, но ще бъдат качествени. Пробвала съм да правя и влогове, да, качеството ми не е толкова хубаво, колкото на останалите влогъри, но пък иначе от към VoiceOver го докарвам. А какво откриваш в театъра? Защото ти не си просто съпалянка, той си е голяма част от теб. Театъра е една голяма част от моето ежедневие. Не само, че аз посещавам театрална група, в която всички сме с нарушено зрение, кой с повече, кой с по-малко, кой напълно нищо не вижда като мен. Театъра ме срещна, може би, детството ми още, когато слушах радиотеатър по радиото. И ми беше интересно да аз така да си имитирам, както Криста каза по-рано, да си имитирам това вкъщи. И много често тогава нямаше толкова сериали по телевизията, но се намираха и най-вече българските филми. Просто тогава всеки понеделник, мисля, че беше, имаше излъчване на български филм, в който просто аз сядах и след 8:30, докато не свърши, може да стане 11-12, аз не заспивам и си гледам там какво се дава. И ми беше много интересно. Добре, как сега тия хора първо говорят така, после говорят така и не може да си дам да си обясня. Докато един ден в детската институция, която посещавах тогава, не дойдоха Филмия театър в Стара Загора, който е да ни покажат и представят постановка. И една от дамите дойде и ми показа всички кукли, които бяха донесли. Аз съм била примерно на 6 и казах, не. Един ден може поради проблема ми да не мога да го уча, обаче чисто любителски, пък какво ми пречи? И след това всички училищни тържества, вкъщи най-редовно, особено баба ми и дядо ми гледаха театър всеки ден. Това се качвах на леглото и почвах да си пресъздавам разни приказките на аудиокасети бяха моята детска страст. Не знам, сигурно стотици касетки семейството ми са купили. И докато не научих някаква приказка на Исус, нямаше спирка. И панорамните книжки навлизаха тогава. Спомням си, бях научила Спящата красавица и знаех страничката къде се обръща точно. Да. Така че оттам се зароди любовта ми към театъра, а вече днес ходя на представления доста често, поне задължително в месеца веднъж, че някой пъти повече и не само ходя, даже някой ги повтаря, може след година, 2-3 пак да дойдат, аз пак отивам. И казвам винаги на хората, които ми казват, добре, хубаво отиваш на представление 100 пъти да гледаш едно и също. Ти не го ли знаеш вече? Не. Винаги можеш да откриеш нещо различно, така че призовавам, ако искате да опитате, винаги ще откриете нещо различно след второ, трето, пето, шесто гледане. От този ви показвам, наистина е така. Силвия, в тази връзка искам много да споделиш, ако разбира се пожелаеш, каква книга си подарила на Патриция? С Патриция често се срещаме, тъй като ме срещна именно театъра.
И преди година и нещо, в една зимна вечер имаха представление в Стара Загора и аз и обясних, че много обичам да пиша, обаче не давам така да ми четат нещата. На компютъра ми има цяла папка, но никой не достига до нея. И казах, добре, айде на теб ще взема пък да ти направя нещо. И след 3 месеца отивам на представление и занесох това, което написах. А истината е, че го написах още вечер и един ден ми трябваше за да напиша всичко. Накрая само влязох да поправя докъде свършва материала, защото вече мога да кажа, че имаме и за час-две, но ще поизчакам малко. А всъщност какво е от тази книга? В тази книжка реших в нея да опиша какво съм почувствала от всички наши срещи след всеки спектакъл, тъй като аз винаги, когато идва в Стара Загора представление, в което тя гостува, отивам, после си я чакам и тя си знае, ако не мога да отида, я предупреждавам, защото аз мисля, че тя вече знае, че аз стоя на първи ред и може би трябва да си ме търси. Търсяте. Да, за това, когато ме няма, съм ми казала, Пати, когато ме няма, ще те уведомявам, за да знаеш, че всичко е наред, но просто не мога да дойда в този ден. Сега само веднъж ми се е случило и не искам да се повтаря. Много е хубаво един човек, който твори, да чуе обратна връзка и аз искам да ти споделя в какъв момент Патриция ми каза за тази книжка. Тя беше вкъщи и си говорихме колко е трудно в 21 век да си следваш твоя път, да изплуваш от морето от информации, да намериш какво искаш да правиш и просто бяхме задълбали в едни теми, в които и двете бяхме с ръка на челото и се чудихме на къде. И тя ми каза, знаеш, имам една книжка от Силвия, която ще срещнеш на събитието. Всеки път, в който се чудя на къде съм и какво искам да правя, си я препрочитам. И да знаеш, че си оставила един отпечатък върху нейното съзнание и е много специално. Много ти благодаря, че си тук, заради човека, който си. Аз също благодаря, че съм част от тя и благодаря на Пати за поканата и на Дени, разбира се, с която се запознах днес, но чувствам също толкова близо, колкото и Пати, която познавам от 6 години вече. За мен е истинска чест и истинско удоволствие да бъда тук сред всички, да се срещна с останалите момичета и както си говорихме с част от тях преди да започнем, първите са първи и ако един ден това събитие стане традиция, ние пак ще дойдем. Разбира се, със сигурност. Отворени сме за въпроси към Силвия. Сигурна съм, че има такива, защото тя... Само да кажа, че може да ми задавате всякакви въпроси, тъй като преди известно време ми се наложи да гостувам на едни деца в ученическа възраст и те групите се чудиха какво да питат. Няма глупави и неудобни въпроси, може да ме питате абсолютно всичко, за което се сетите. Тя ми каза преди малко, ме са ме питали как си мия зъбите. Не ти казвам да ме питаш този въпрос, но да знаеш, не се притеснявам от въпроса. Аз имам въпрос. Ти. Трябва микрофон, да това няма глас. Здравейте и поздравления за енергията, с която му говорите. Моят въпрос е, кое е най-голямото ви вдъхновение? Ами аз черпя вдъхновение от всичко. Да, за съжаление, социалните мрежи не са пълни с кой знае колко такова, но аз винаги си намирам, както и се вдъхновявам точно там за всичко това, с което се занимавам. Но вдъхновение може да почерпиш от хора, от случки, от събития, от всичко, просто трябва да го потърсиш. Мария Чакни. Каква зодия сте? Дева! И съм родена на един от най-хубавите празници на 6 септември, така че да. Моят въпрос към вас, или по-скоро към теб, разбира се. близка и... Разбира се, няма проблем, може да ти ти казвам към теб. Разбира се. Какво ти даде и какво ти отне увреждането в кавички, разбира се? Отнело ми е, може би, това да имам зрителен контакт с хората. Но пък чак толкова не е страшно. Начини се намират, но пък ми даде много. Аз винаги казвам, че ако не бях в това положение, може би нямаше да срещна и частица от хората, които познавам сега. И от една страна това ме радва, защото наистина така, оставяйки се вкъщи в една възраст, в която всички ходеха по дискотеки, тръбаха по лош път, аз успях да се съхраня, иначе се забавлявам, разбира се, но по свой си начин. Аз също имам въпрос и понеже
с IA само, че е Силвия и Дойчинова е също с I, не е с Y, но мога да покажа после, няма проблем. За нищо. Ако няма... Има ли други Аз имам въпроси? въпрос по някой друг. Имаш ли любима детска аудиокасета? Или любими? Много са, може би доктор Долитъл много харесвах и аз вече когато навлязоха новите технологии, успях да си изнамеря и ги имам в компютъра и даже често сега на дечицата на мои приятелки ги предлагам и те казват не са интересни. Напротив, старите аудиодраматизации са много интересни. Доктор Долитъл ми харесва, приключенията на Нилс Холгерсон и Белия Гасок също. Много са, но за тези двете се сещам така първоначално. Аз обичах приказките на Шехерезада много. Да, и тях също, тях е малко като по-голяма вече, но да, и тях харесвам много. Абе, изобщо всичко, което е така от това си време е страхотно. Имаш ли? Не, Просто аз искам само... Аз много се вълнувам Силвата, когато говори, когато се срещам с нея. Просто искам да пожелая на всеки един тук да срещне в живота си човек като нея, защото тя на тези ми крехки години осмисли моят път. Съжалявам, че се вълнувам да го кажа, но наистина... Бати, ти си прекрасна и това е най-малкото, което мога да направя за теб. Нещо, което тя ми написа след като й дадох книжката беше и съм го запомнила, защото това съобщението беше доста дълго, но това, което аз съм запомнила беше колкото аз съм оставила следа в живота ти, толкова и ти в моя, така че това е взаимно и да си кажа честно, много е хубаво сега тя да ме гледа там, а пък аз да съм все едно на нейното място. Аз пожелавам също и наистина сълзите ми в момента са от радост, защото си нямате представа тази нейна книжка и изобщо срещите, които сме имали заедно, как са ми давали тласък да продължавам да се боря силно казано, но артистичната професия до някъде не е много лесна, като всяка една друга професия. И наистина за това пожелавам такъв човек всеки да си има в живота, който когато се отпуснеш и имаш някакъв срив и се чудиш на къде да потеглиш, да си имаш едно зрънце от някой посятел, което просто да ти показва светлината по пътя и че пътят ти е в правилна насока. Силно благодаря ти, че те има в моя живот. И аз ти благодаря много. И обещавам пред всички, защото едно е да обещаеш пред двама, трима, петима там след представление в тъмното, че ще ти напиша нещо. След че ти напиша втора книжка, със сигурност ще се постарая да напиша книжка и за тях. Защото смятам, че това събитие трябва да остане запечатано